и усподобите се на слишенню Святого Евангелия, Господа Бога воле. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрость мостю слишенню Святого Евангелия. Миру Себе, миру и Твоего. От Матея Святого Евангелия чтение. Като мина събота на разсъмване, в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, уплашени от него, се разтрепериха и ставаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исуса, няма го тука, той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Идете скоро да убедите на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето преварва ви в Галилея, там ще го видите, наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Слава Свете единосущни и неразделни животворящи Троиц! Сега ни присно и во веки веков.